Симпатизанти и членове на Възраждане започнаха да се събират пред сградата на парламента още преди обявения час в 12. Протестиращите не одобряват готвените промени в Конституцията, както и изпращането на военна помощ за Украина и настояха за провеждането на референдум за запазване на българския лев. С скандирания долу с глобката, съд и затвор поискаха оставката на управляващите. Премахнахме цялата ни енергийна стратегия. Искаме да си подарим реакторите. Тези хора опитаха онзи ден, миналата седмица, с усмивка на уста, защото аз ги виждам в кулоарите, вече в коридорите, ги виждам, че те знаят, че извършват национално предателство. Знаете ли какво правят депутатите от ППДБ и ГЕРБ, когато сме там? Преди комисията се подхилкват всички и знаят, че извършват национално предателство, гласувайки това, което гласуваха за махане на забраната за внос на зърно. И след това започна някаква кризисна пиар кампания да се говори колко са лоши зърнопроизводителите, колко богати били, какви коли карали и така нататък. И откъде на къде ние ще защитаваме интересите на Украина, каква ни е Украина? Да, има война. И кой и кога ще компенсира България за тази геополитическа позиция? Това е най-основният въпрос. Лидерът на Възраждане заяви, че българите трябва да определят какво да се случва в държавата. Тези хора ще отговарят пред закона. Но не пред сегашния закон, който е прекалено мек за националните предатели, а пред тези закони, които ние ще приемем. Оставка, съд и закон за управляващи национални предатели. Основната цел на американската пропагандна машина, която работи за промиване на мозъците на българите и за унищожаване на нашето чувство за свобода и за независимост, е да ни накара да повярваме, че ние нямаме бъдеще като народ и че хората, които в момента ни управляват, ще ни управляват винаги. Вие много добре знаете, че управляващите и техни креатури предложиха поправка в Конституцията, която предстои да видим дали ще се разглежда в парламента, да се запише, че Европейският съюз и НАТО са предизвестен избор за нас, българите, и никога не трябва да бъдат подлагани на каквито и да било питания, допитвания и референдуми. Не случайно управляващите предложиха и премахване на българския национален празник 3 март. А те не искат ние да бъдем свободни. Те искат ние да сме роби. Те искат ние да сме покорни. Няма да сме покорни никога! Три кордона полиция имаше пред сградата на Министерски съвет. Освен униформени полицаи и жандармерия, протестът се охраняваше от тежко снаряжени части, щитове и каски под колоните на правителствената сграда. По-късно протестиращите се отправиха към оградения паметник на Съветската армия и опитаха да атакуват огражденията. След това се отправиха към Орлов мост, където го блокираха, а след това с шествие по централни софийски улици, спирайки движението, се събраха пред храм паметник Александър Невски, където бе и кулминацията на протеста.